социален работник. Браво. Че точно това... Точно това е за мен, защото наистина аз давам на хората, не вземам нищо от тях. Браво. Давам им всичко това, от което те се нуждаят. От здраве, от работа в екип, защото това е нещо много важно, от пари и всеки кой каквото желая. Защото всеки един в моя екип искам да благодаря специално и на тях. Много ви благодаря, голяма част за тук. Осъзнах, че екипа е нещо много важно. Осъзнах всъщност какво искам за себе си и през всичките ми години на работа не съм имала такава подкрепа, такова признание и всичко това, което ми се случва толкова позитивно, колкото и да съм се раздавала. Бъдете сигурни, че сте на точното място, дерзайте и никога не се предавайте. Защото ЕЛАР се грижи за вас. Защото ЕЛАР е моята компания. Компания, която се грижи аз да ползвам всякакви продукти, свързани с здравето и моята красота. И не само моите, на моето семейство и на всички около мене. Тя ни дава продукт, който е от научен съвет от специалисти, различни светила в медицината в Германия. И се грижи действително за своите партньори. Защото, да ви кажа честно, аз тръгнах и за да проверя всичко това, което бях слушала, дали е за мене, дали работи. Ще ви кажа, че съм от Нова Загора и че моята глава седеше единствено и само, че хората там нямат пари, нямат какво да ядат, пък аз също им предлагам качествени продукти. Не е вярно. Това, което ми каза Иван и Криси, ми казаха те всъщност на следващия ден след кик-офа, е, че на човек трябва да му се отвори фонтанелата. Е, бъдете сигурни, че на мен на кик-офа минало. И всъщност осъзнах, че всичко това е в моята глава. И реших, че аз ще се промена. Да ви кажа честно, аз си бях добър човек, но станах още по-добър, защото действително давам възможност на хората. Всякакви възможности. Ако искате обаче да успеете, трябва да слушате спонсора си, да имате план, да имате цел първо. След това да имате план, да следвате този план, едва тогава ще успеете. Задължително слушайте спонсорите. Искам да благодаря на Росен Димитров. Защото когато реално в края на месец януари, аз още като се върнах, искам да ви кажа, че аз докато се прибра до Нова Загора след кик-оф, вече имах план. И започнах да действам по него. В края на месец януари всъщност имах първите двама партньори, две мои приятелки, които ми се довериха. И тогава Криси и Иван започнаха да идват в Нова Загора и са редовно с мен и ме подкрепят. За мен беше събитие, когато в месец март, средата на март, направихме едно обучение и това обучение го води нашия спонсор Росен Димитров. Казвам ви, защото беше събитие. Осъзнавам в момента, че ЕЛАР е в кръвта ми, ЕЛАР е цялата ми същност и аз никога няма да спра. Пожелавам ви!